9'da yaptın mı diğerlerini? Ne? Prilep adres yaz. Ne? Prilep yaz. Prilep. Колега те рече, първен трябва да се потвърда трябва да се излизате на позната. Yani może zobaczymy masę, zamantuwa. Pisze im tam, że to są tylko Kaže da bude do zime. Da, сега ти види да се предвижава така тива, а што ти е? Изоделе предходно, дека си земал. Добро, не треба ова. Не треба, само овие.
Odličan, odličan, ja sam si tamo. Ako,